И здравейте, приятели, тук е Вибот. Аз съм Фраймен, днес играя Магарио. Пикам. Не, путко мръсна. Сетя се къде ми излизат, бе. Така, сега ще стоя, няма мърдане. Мама. Той да мърдам, то ми не трябва. Тук никой няма мърди. Айде, про. Машала, кай го. Да. Друг път обаче. Бягай, бе, Марсо. Оп. Си ти, бе, Бобо. Бобо ти газа. Бобо ти газа. А? Fuck you, е. Махай ти са. Fuck you. Дали тук става. Еся. Ящики. Айме, не те престоя. Не. Ще видим. Шмакъв съм, бе. Стига ти, брат. Секунда да видя кой е. Никой. Заблудил съм се. Излиза по-точно. Не идва. Какво говоря аз тук? Като не виждам. В смисъл. Не да не виждам, наистина виждам, ама. Не като не виждам това. Край. Ще малко според муха. Той е такъв. Русна като тепа. Тя е Китай. В Китай са някакви китайци. И оттам много роби. Китайци. Ами ги ядеш, бе, не дей, бе, брат. Италия ме учиха да чукам елегантно, изядема. Тип. Изяж го. Пожелавам, че го изядеш. Да не го изядеш. Защо писаш Спарта? Да, защото гледах един клип. Ама гледам добра по-големи клипове. В смисъл, повече време да има. Ето е Италия. Празничката. Защо не, това е Франция. Защо придаде, бе, Италия? В Италия ме учиха да така добре. Да се разбира. Майка ти, бе. Ей, Франция. Замен. Пшут, мадафакър. О, тя тук всички са навъдиха направо. Охо. Айде, бара, там 55. Кой, ти мене ли ще ти живе?
Ела мазяш. Мазь. Добре. Нищо не е станало. Не знам, но днес или утре, да, утре, на училище. Мисля, че идва коледната вакансия. Кеф. Идва коледната вакансия. Кеф. Ще има забавни игри. Кеф. Да, ще снимам клипове. По това време. Сигурно аз ще бъда от това, но ще си взема телефона мухатъпа. Искам те. И ще ги кача сигурно, когато отида. Не съм тук. Такова Wi-Fi. Сеща се. Пък имам и мобилни данни, но баща ми каза да не ги използвам, защото мокни, бе. Това ми беше повод. Мразя, когато прави така. И аз мразя, когато прави така. Така, чакай се. Скиновете. Ето тук. Да, ето тук. Значи като стигна левел 5. Еха. Вау. Добре. Това беше яко. Чеката на въдърка. Бягай, бе! Глеги какви са нахалници. Аз пълно съм видял. Чак. Така, си. Кога стана така, бе? Бати голема, човече. Как гоня един. Ма гоня един, ма няма му садам. Ела, бе. Край. Мъртъв си. Няма да избягаш. Не ще избягаш. Въпрос. Викаш подкрепление, ще точка. Добре. Айде, ела. И мерси. Вау. То още ли толкова? Това е Don't Kill Me Please. Стана по-голям. То сега не е голям. Don't Kill Me Please отиде на 3-то ниво. Аз съм още. Всъщност. Колко клипа? Гутката. Мисля да го спирам тук. Надявам се видеото да ви харесва. Ако харесва, дайте му лайк.
също абонирайте се за мене. И